Здравейте, ще ви покажа първи урок как да си инсталирате стоков ROM на Samsung Galaxy Mega. Значи за стоковия ROM, аз в момента съм с къстъм ROM на телефона. За стоковия ROM първото нещо, което трябва да направите е да се здобиете с нужния стоков ROM от сайта на Sam Mobile и да имате под ръка програмката Odin. В линка в описанието на клипа ще предоставя нужните програми и ромове, стокове. Значи, за да го направите, да го върнете телефона си. Аз съм с къстъм ROM на телефона, CyanogenMod. Ще го върна на стоков ROM. Ето, показвам всичко за телефона. В момента съм с CyanogenMod 12.1, версия на Android 5.1.1. Както казвам, близалката. Сега ще я махна и ще инсталирам стоков ROM. За целта трябва да си изключите телефона и да го въведете в режим за download режим. Изключвам го. Аз имам опция на стоковия на Custom ROM-а да си влизна в този режим. Само секунда. Имам си опция на стоковия на къстъм Рома да се влезна в този режим от телефона, но ще за тия, които я нямат, и от ще покажа как се влиза, ако я нямате тая опция. Значи, за целта изключвате телефона. Телефона е изключен сега. И натискате този бутон надолу. Този бутон надолу. Задържате универсалния бутон на Samsung и бутона за захранването. Го задържате. И трябва да ви излезе ето и това меню. Разбирате? След това ето това меню трябва да ви излезе. След това свързвате телефона към компютъра. Свързвате телефона към компютъра. И трябва да имате качени драйвери на компютъра за вашия телефон. Чакай, не снимате. Снимаш, за да ви го разпознае компютъра. След малко ще продължа с запис как става флашването, като го свържете към компютъра с Odin. Като го вкарвате в download режим с бутона нагоре, вече телефонът ви е готов за флашване с стоковия ROM. Е, това меню трябва да ви се покаже. И за целта гледайте по-нататък в клипа какво трябва да направите на компютъра си. И така. Значи, за целта ви трябва програмата Odin. Вече телефона ви е, както видяхте, в download режим оставен и ви трябва програмката да не значи. Задължително телефона ви трябва да е зареден с над 50%, трябва да ви зареде на батерията преди да започнете самото флашване. Ето сега в програмата Odin ще намерим. Ето е програмата Odin. Стартирате я. И сега вече
и се отваря този прозорец на програмата и можете да закачите телефона с кабела към компютъра. След като го закачите с кабела към компютъра, трябва да ви светне кома. При мен е ком 8 и да е аднат. Ето виждате как светва тук. Ком 8 и да се адне файла. Телефона. След това стоковия ROM го разархивирате, примерно на десктопа ще го разархивирам в нова папка на десктопа. Така. Ето го Рома. Трябва да го избирате това меню. И избирате на десктопа новата папка, където е Рома. Самия Ром и изчаквате. Той ви пише да изчакате, за да го кара програмата. Да го приемем програмата. Малко е големичък, ето го приемо. Изписва ви, че е проверен и че е чекнат. И вече сте готови за флашване и можете да дадете бутона старт. Натискате бутона старт и инсталацията започва да се извършва в телефона ви. Сега ще ви покажа в телефона какво се случва и какво ви показва. И ще изчакате, докато завърши целият процес, няма да изключвате телефона през това време. Разбирате? През това време не изключвате телефона. Значи процеса отнема някъде около 5 минути. 5 минути е целият процес. Телефона е закачен. Няма да го разкачате през това време. И така. Ще продължа след като се инсталира и го завърши инсталацията. Така ще ги снаждаме тези клипове. Така. Ще стане малко дълъг клипа, но за да е по-подробен за начинаещите, смятам, че ще е от полза. Така. Всички файлове, които ще бъдат нужни, ще бъдат в профила ми във форма на Android в подписа ми сложени. В директорите на Samsung Galaxy Mega ще бъдат поставени и се обновяват ежеседмично. Друго какво да кажа. Значи задължително батерията ви трябва да е заредена над 50%. Следващия урок, който ще направя, е за инсталиране на Lip ROM и
рутване на телефона. Значи, за да инсталират къстъм ROM, както бях аз с къстъм ROM преди малко, първото нещо, което трябва да направите е да ви се рутне телефона. Телефона трябва да е рутнат, за да го инсталирате съответния къстъм ROM. Ще ви покажа как се рутва. И това, за това ще направя урок. Но нека да приключим първо с това и да завърши работа по инсталирането на стоковия ROM успешно. Ще стане малко дълъг клипа, но може да си го превъртите. Не ма бърка дължината и големината. Важното е да се научат хората. Се опитам да го обясня по-подробно. Като за лаици, да се научат как да си хващат телефоните, да ги рутват, да им слагат ромове и така нататък. И всичко, което искат да правят с тяхните телефончета и машинки. Какво да кажа друго? За Ким Кардашан няма да говоря. Чудеса какво да говоря. И така. Ще запаля една цигара, докато се инсталира. Това да правя се чака. За телефона вече е на половината. Както виждате и на компютъра е вече на половината. Просто самия ROM като големина е гигабайти 892 килобайта. Е доста големичък стоковия ROM. И затова става бавно цялата инсталация. Но ще стане. Но задължително ви казвам, телефона ви трябва да е с заредена батерия и батерията ви да държи, защото има опасност от бъркване на телефона и да създадете главоболия и проблеми, които не ги желая на никой да ги изпита. И така. Ако не ви държи батерията, по-добре си вземете нова батерия и не се захващайте с тази операция. Малко става. Не ми се прекъсва записа да го правя на части, защото и без това на много части го правя. И не ми се занимава с конвентирани рифани. И затова не го прекъсвам и го оставам тук и приказвам глупости. Ама може и да кажа нещо, което да ви е от полза. И така. Преди мегата бях със Samsung Galaxy Note. И него съм го рутвал, и съм го флашвал, и съм му сменял рома. Много пъти съм минал на по-горни версии, но модела просто става по-бавничък и предпочитам и харесвам по-големите телефони, затова си сех тая мега. И съм доволен от нея, добър телефон е. Не знам другите какво мислят за него, мен ми харесва. Значи предимството на... Всъщност няма да говоря за ромовите, които... за къстъм ромовите. Нека да видите как
да се го върнете в началния фабричен вид телефона и да ви работи с стоковия ром. За къстъм рома ще направя отделен клип, как се флашва и какви файлове са ви нужни. Всичко е описано в PDF документ в профила ми в подписа на форума на android.com, androidbg.com. Така че можете и там да ги видите нещата, вече текстово. Значи операцията е към своя край. Тук на сега се ресетва, като изпише пас, ето значи телефона ще покажа сега какво направи. Телефона се рестартира и започва отделна инсталация на стоковия ром. И се получава още рестарт. Ами... сега би трябвало да запали. Малко по-бавно ще ви заради от първия път. Ето го вече е с токов ром. И можете спокойно да изключите кабела на телефона от компютъра. И ще изчакате докато завърши целият процес. Няма да изключвате телефона през това време. Разбирате ли? През това време не изключвате телефона. Значи процеса отнема някъде около 5 минути. 5 минути е целият процес. Телефона е закачен. Няма да го разкачате през това време. И така. Ще продължа след като се инсталира и завърши инсталацията. И започва отделна инсталация на стоковия ром. И се получава още един рестарт. Ами... сега би трябвало да запали. Малко по-бавно ще ви заради от първия път. Ето го вече е с токов ром. И можете спокойно да изключите кабела на телефона от компютъра. Значи, за целта ви трябва програмата какво снимам аз, бе? Значи малко бавно ще зареди, защото е първа прясна инсталация. Ще продължа като зареди телефона, да го видите зареден вече с токовия ром. Значи около 3-4, максимум 5 минути ще ви зарежда първоначалното зареждане. Значи ето го инсталиране вече рома стоковия. Просто сега трябва да му направите стандартните настройки и да се включи Wi-Fi. Няма включен интернет и така нататък. Както виждате, за около 5-10 минути се зарежда рома. Значи забравих нещо важно да ви кажа, че преди да пристъпите към флашването с токов ром, трябва да направите
фактори ресет, да върнете заводските настройки на телефона си. Ако сте забравили, просто после трябва да влезете в рекаверито и да си ги върнете оттам, за да се зачисти добре всичко. Ами, това е сега следващия урок, ще ви направя как се рутва телефона.